Арестът на бившия началник на полицейското управление в Бяла Слатина хвърли в смут магистратите от окръжния съд във Враца, където той работи от един месец. Председателя на съда Агнеса Ставарова дори твърди, че не е имала никакви съмнения за неговата личност, въпреки шумния скандал около името му през лятото. Версията на Ставарова за назначението на арестувания бивш полицейски началник записа Иляна Минковска. От окръжния съд във Враца отрекоха твърдението на вътрешния министър Цветан Цветанов, че Тони Костадинов е назначен в съда като служител по сигурността и е щял да спечели конкурс за длъжност, която му позволява да работи с СРС-та. Заявявам, Тони Костадинов е шофьор в окръжен съд Враца. Нямаме свободна щатна длъжност, служител по сигурността. Никога не е имал достъп до класифицирана информация и не съм имала намерение да назнача Тони Костадинов като служител по сигурността. След обявяването на конкурс за длъжността шофьор, Тони Костадинов е бил единственият кандидат и е отговарял на всички изисквания, каза още съдия Ставарова. Нищо не ми е дало основание до този момент да мисля, че той е криминално проявен, защото зная, че е с чисто съдебно минало. Служител е бил на полицията, като началник на РПУ Бяла Слатина. Доколкото зная, той по собствено желание напуснал системата. Макар че до доказване на противното Костадинов е невинен, магистратите от Враца уточниха, че след ареста бившият полицейски шеф ще бъде декласиран от конкурса.